Уръ! Ден 7, последния шибан ден. Отиваме към южния плаж, братли. Нали, бой? Да. Да, братли. Композив. А, вчера... какво беше това с нощите, да го казахте? Вчера измислихме ново ниво на експлозив. Това е да си толкова крайен, че даже да не си експлозив, а да си конспозив. Конспозив, брат. Конспозив. А що е конспозив? Защото, докато вчера си го гледахме филма, на някакви извън на телефона и беше нещо от сорта на коняга. Някакви такива прости. Някакви звуци, да. И това. Иво ми вика, това е много експлозив, човек. Аз викам, не, това не е експлозив, това е конспозив. Това е новото ниво експлозив. Йо, това сутрин, вате, ние едва се събудихме толкова. Не, аз едва му заспах. Аз едва се събудих, някой такова. Иво едва му се събуди. Аз събудих в 6 часа, в 7, в 8, в 9. А абсолютно всеки час, който може да си представи, аз бях воен през това. Смятай. Аз си спинках. Даже си скъпах сутринта, докато тия двамата спаха. Верно ли? Да, и скъпах си. Той го даже ми подаде кърпата. Еха. Нали ми подаде кърпата сутринта? Копирайт, копирайт. Така, това е от ден 7. Може би се чуете, що няма влогове. Защото съм бати педала. Между другите са навънка. Последните два дни аз им ги пребах заради тъпите ми очи, които ужасно много още ме болят. И утре веднага след като пристигна в София, трябва да отида на очен лекар, защото тук в Приморско няма. Като цяло просто не знам, много ми е гадно. Най-малката стена дори ме дразни в момента, дори не е да виждате навънка, че светло, обаче тази стена супер много ме дразни. И като цяло, да, просто не знам какво да кажа. Седми ден няма да е чак толкова забавен. Просто... не знам и аз. Не знам какво да кажа. Супер депресираното ми е, супер много ме болят очите. И въобще... въобще не ми се мисли. Другите... сега ще дойдат, така че да... да не ме гледат как прям пък глупости. Йоо, значи, Боби! Дами и господа, това е най-мизерната дискотека в КДО. Това е брошурка на най-мизерната дискотека. Това е за палкът... бата, аз забрах да ти взема на тебе подарък. Нищо бе, виж, това София. Това съм аз, това е Вали, между. Да. И да, това е най-хубавата дискотека, в която бяхме, най-великата дискотека. Заребих се с едни 7-6 набор, които се оказа, че имаха деца. И това беше смисъл. Нали? Аз стоям там да се жертвам за тия двамата. Party да мога да гетнат пусите. Обаче се оказа, че те са 7-6 набор. Обаче пушиха парламент. И си взеха цигарка парламент от тях. Верно е това. Което е уин, не само експозив. Трябва да запълни тази цигани, защото е супер наглед. Айде, Попов. Зато ще бъде супер експозив, ако не го запалиш. Това ще е конспозив, ако не можеш да го запалиш. Това е яко конспозив, айде Иво помага. Бе да не го запалиш циганско само. Няма бе, професионалистиците. Чао, че почва да ще взема гръмната запалка. Експлозив! Чао, стига. Йо, е така. Конспозив. Конспозив. Опа. То ми гори това. Те толкова са жалки, че дори не мога направят да бъдем гори хартийката бе. Това ти жалки, да ти жалката дискотека. Това дискотека е най-забилата дискотека, не бъдат хартийките даже. Това е най-крайната дискотека. Его е! Я го дръпни са нагоре така. Да го ева. Ето обясна. Май не си хаби това за това, бе. Так метни го е така. Ти слушава си хаба за палата. Party place номер лайно. Мете го, братле. Ай, ще го запалим. Ще запаля да не се вижда, човек. Прям кисна. Дигни го е така нагоре, така някак гори. Те са гонцовали, че не мога изгори, бати нещастниците бе. Бати букуците майна, скапани прости педали. Ти искаш ми запали ръката бе. Ай, пичове, така запалката, цигарата, в смисъл, близо ли са до цигарата? Да. А така? Не, а така?
Не. Та, ако се чуете, Боби, какво прави? Като не виждаше преди буквално 12 часа. Е, и сега не че още виждам. Е, да. Сега си запалката, аз по запалката, цигарата по стата. И пали някъде до тука. И сега, пичуе, пада ли? Не. Значи, много съжалявам, че изхва бързкия стандарт малко за това. Бате, това ще пламна да го е. Малко е. Това не струва... Ако го мръднем, бате. Това не струва... Ако се запали, значи водката си е водка. Това са го запали, бате. Това ще е яко експлозив. Само да уточня, бате, ако това се запали как си трябва. Изгасна ми фаса, бате. Изгасна ми... Загасих си фаса във водка току-що. Току-що си загасих фаса във водка. Е, бати тъпото. Той течето точно така. Взе си водка в лирите, някакъв такъв слагай върху тенис масата и само взима кибритана клечка, мята я и гледаш кибританата клечка. Гледаш кибританата клечка, човек такова. Някаква такава угасна горката клечка. Във водка в лирит. Смятай колко е водка. Ама и тази водка не остава по-назад. Значи уши руски стандарт, обаче не пали пак. И сега гледаш тук, бомба целия балкон вечерта, тук аз пива и изгаря всичко и ни гонят сутринта. И без това трябва си ходим, без това си ходим тази сутрин. Е, басо, майка. Иво Калифа. Even if I got three strikes, I'ma go for it. This moment, we own it. One, two, three into the four. Easy motherfucking E with the bomb to your door. Почвам да рапирам като Криско, не го вирам, не го духа Криско. Боби не вижда, Иво изгостира. Аз просто си хенгвам и гледам луната. Казвам ти, братле, не ми лижи мандята. Защото рапа е някакъв много див. One shot, everything lies on you. Просто не го скъсаме на много парченца. Много го скъсай, Боби. Шибаното лище, то не заслужава. А между другото, тия битове си ги взех. И са уникални между другото. Няма кака колко са. Защото не са оригинални, ама се вади тази простотия, точно като оригиналните. Нали знаете? Ако нещо не може да се оправи с водка или с тиксо, значи с нищо друго не може да се оправи. Че? Думата на дени. Безотконно взехте ли? Да. Това безотконно. Окей, аз ще направя отното направо. И това беше. Ден седми, мисля, че края. Може да влогваме, мисля. Може да има, ден 8 ми да има, бро. Ден 8 ми? Ден 8 ми трябва да го снимаме. Добре, значи... О, майко мила... Holy shit. Yes. Ох. Дами господа, там някой запали огън току-що. Изпусна. Изпусна в омага. Омага, какво беш? Запалиха такъв фенер, сеш си. Ти летящите китайските фенери. Да, летящите го запиха, го спуснаха в това, в навеса. Бате, това, а ние сме това по-нависоко. Ето е моментичката, брат. Ние сме по-нависоко и от Хендрикс. Пичове, не сме се напушили, кой знае колко. Това е за шит. Не, съм махал на такова. Аре. Щопа въобще има светкавица, ба. Това баси тъпото, мая. Окей. Ден 8. Това е, че най последния ни ден на морето и днеска се заминаваме, вече си стягаме багажа и дим да ме няма. Изпускам телефона и дим да ме няма. Нали трябва да направя някаква песен за интро, арде това? Не, арде да бъде. Целуни ме, хайде целуни ме.
Искаш още, излъжи ме, целуни ме, всяка моя мисъл, води ме към теб. И сега разбрах, че без тебе живота няма смисъл. Мила, целуни ме, хайде, целуни ме, че ме искаш още, излъжи ме, целуни ме, всяка моя мисъл, води ме към теб. И сега разбрах, без тебе няма смисъл. А кой те е много жаден да пие на екс от чешмата, арчал?